на престъплението. Той е арестуван в непосредствена близост до мястото, на което беше открито тялото на убитата жена. Очаква се днес да бъде задържан за постоянно. Припомняме ви, че по тялото на жената са открити следи от насилие. Мотивът за убийството според полицията вероятно е грабеж. За мотивите и версиите ще си говорим сега заедно с бившия директор на отдел убийства Ботьо Ботев, който е тук при мен в студиото. Здравейте, господин Ботев. Здравейте. За съжаление, случай, който потресе обществото, изключително така садистично изглежда да е извършено то. Какво може да ни кажете при такива ситуации, при такива престъпления, какви са вероятните мотиви за извършването на такова престъпление? Загатва се в случая за грабеж. Вижте, всяко едно убийство по принцип е жестоко и могат да се правят много оценки по отношение на извършването и мотивите, и действията на самия извършител и така нататък. При тази ситуация бих подчертал нещо друго. Бързо и ефективно са действали служителите, които са отишли на мястото. Бързо и ефектно са направили оценка, която е изключително важна в този момент, от огледа на местопроизшествието и онези изводи, които са направени по време на самия оглед. Казвам, че това е изключително съществено и важно във всички ни действия при извършване на едно такова убийство. Тук заслужава да се отбележи ефективната, добре организирана работа на хората и колегите, които са отишли там на място, и много точно и обективно се направили изводи. Аз за себе си бих ви казал нещо друго. Едно такова убийство, в една такова нощ, когато полицията е на крака по време на изборната нощ, води един съществен извод. Това не е човек от престъпните среди с опит, който би тръгнал на такова престъпление в тая нощ. Да го подготвят точно в този момент. Да, тая нощ. Те правят изводи, имат информация и така нататък. От тук може да се прави първият извод, който си е направен от тези, които са били на мястото, служителите, че явно това е някакъв човек с нисък интелект, с занижен тонус на психологичните си изяви и така нататък. И правилната... Тая ориентация се прави от самото място, огледа на място и происшествата и бързата реакция и вземането на бързи решения. Изключително съществени неща при един такъв случай. Как? Което е помогнало именно в тази ситуация бързо да се ориентират и съответно да се стигне до някакъв конкретен резултат. Конкретният резултат е, че извършителят, казват органите на реда, е задържан, но на мен ми направи впечатление, че е задържан в район, в непосредствена близост до мястото на престъплението. Това какво означава? Това означава, че е със нисък интелект, това, което преди малко ви казах. Човек, който не оценява обстановката, в която е извършил това престъпление, а и начинът на извършване на престъплението говори много. Отписваме ли директно версия за нещо подготвено предварително като престъпление в този смисъл? Това е абсурд. По тази ситуация не може да се говори за предварителна подготовка, защото ако има предварителна подготовка, ще се оценят онези факти, за които споменах в началото. Които доведат до задържането на извършителя. Да. А и самия факт, че той се намира близо някъде около района и не си е укрил, сега може да се мисли, че е бил в изключително нетрезво състояние, но повечето за мен е човек с нисък социален статус, за да се стигне до такива действия и самите му действия са нагли, брутални и резултатът е ясен. Мотивът според вас, т.е. грабеж ли е началото на цялото престъпление? Мотивът да ограби жената, а не да я убие? Или не можем изобщо да стигаме до такива изводи? Понеже една от версиите, основната даже не една, да бъда по-коректна, е грабеж, който е приключил с убийството на жената.
Убеден съм, че в последствие, онова, което ще се работи в хода на разследването, ще се изясят точно нещата. Тук нещата нека се също са странни. Какво имате предвид? Ако е подготвено убийство, всички тези фактори, за които преди малко изтъкнах, няма да се хване да извърши това престъпление, този, който е извършител. И в тая връзка за мен ми се струва, така поне върват нещата, такава оценка е направена от хората, които са работили на място, правилно и точно са направили именно онова, което им е дал информация от огледа на местопроизшествието и от тук да се организират бързо и точно всички действия, които са довели и до резултат. Да не говорим това, че самия извършител... Да се говори за грабеж. Трудно е сега се каже. Може би са преплетени нещата, защо е била съвлечена гола. Поне така... Излезе такава информация. Да. Такава информация. Така че тепърва важното е, че на базата на ефективните действия на хората, които са работили на място, се е стигнало до заловяне на извършителя. Аз съм убеден сега, всичко е много бързо станало, много бързо ефективно са стигнали до резултат. Убеден съм в това, че ще се намерят и конкретни доказателства и по него, и в много други неща, така в самата установка, които ще дадат до крайния резултат. Последният въпрос, който искам да ви задам е, смутително ли е, че такова жестоко престъпление се извършва на оживен булевард в нощ, в която казахме, че има засилено полицейско присъствие, давате така един вид профил на извършителя, че е с нисък интелект, т.е. него това не го спира. Въпросът е на тези оживени булеварди, дали пък не трябва да има по-засилена не охрана, а по-скоро засилено присъствие на служители на реда. На оживен булевард. Аз вчера минах през това място и го видях. То е до спирката. Това именно говори за психологията на личността на извършител. С нисък статус. Но не отправяте поглед и фокус към сигурността на такива оживени места в столицата. Като присъствие на служители. Има ли необходимост? Точно това преди малко ви подсказах, че самият извършител не е действал така, че да игнорира онези действия, онези... Аз това го разбрах, но въпреки всичко, въпреки засиленото присъствие и патрулиране на полицейски автомобили в София в изборната нощ, факт е, че на оживен булевард, един от най-оживените булеварди, се случва това жестоко престъпление. Затова казвам, че останало невидяно и не пресечено от служители на реда, които са патрулирали в този момент. Сега вие считате ли, че колкото и сили да се навън да работят, че може да се обезпечи с наблюдение обстановката? Това ви питам. Възможно ли е изобщо? Възможно, разбира се. Не е попадна. Но както виждате, на базата на оценките от местопроизшествието, още веднъж повтарям, се направи много точни действия от самия оглед да се предприемат конкретни неща с оглед на издирване на извършителя и се стигнало до резултат. Благодаря ви, господин Ботев, че бяхте тук и че дойдохте. Знам, че избягвате телевизионни участия вече. Доста по-рядко се появявате по телевизиите. Затова ви благодаря за тази покана и го подчертавам. Надявам се извършителя да получи необходимото наказание и да има справедливост за близките на загиналата жена. Ще го получи, но аз още веднъж така бих подчертал, че този случай от адекватните, конкретни, точни действия на служителите, които са участвали в първоначалната идея, бързата реакция за огледа на местопроизшествието, оценките там и от тия оценки да се предприемат действия с оглед на издирване на извършителя, което е дало и резултат. А пък да не говоря за това, че аз ще веднъж повтарям, това говори за ниския статус на психологията на извършителя. Благодаря ви. Да. Благодаря ви още веднъж. След секунди продължаваме.